Здравейте хора и добре дошли обратно в моят канал. Днешното видео ще бъде отново влог. Не знам изобщо какво ще има в него. Нямаше да снимам, но сега снимах едно друго видео и просто колкото по-често снимам, толкова по-ми се снима. И сега даже не искам да си махам грима, а ми се снима. Та си казах, че ще използвам поне момента да започна да направя началото на този влог, докато съм с грим. И сега ще отида да го махна, да започвам влога и ще видим какво ще има в него. Утре и други ден съм в офиса на работа, така че едва ли ще има какво да снимам. Днес посрещнах една маса от Виденов за новия апартамент. Между другото дойде и диван за него, за новия апартамент. Ще отидем, може би този уикенд, да, до Бояди. Съм останали една... Не, две стени ни останаха, които трябва да бъдат сиви, защото хола, както ви бях казала, ще го правим две на две, т.е. две бели стени, две сиви, защото сивия латекс се преценявахме да не се бие с дивана като цвят и решихме да направим стените, които са към дивана, бели, за да може да... защото дивана е сив и да не си... да не се бият двете сиви, а пък отсреща, където ще бъде телевизора и кухнята, там ще бъдат стените сиви. Да, останахме да вълисаме двете сиви стени, посрещнахме дивана, качиха ни го вече. Ще ви го покажа и него, когато отидем в апартамента. Аз използвах тук гаража долу, който е, за да прибера масата днес. Не ми се ходеше да отключвам там, да качвам масата, защото апартамента е съвсем друг квартал от това, къде сме ние. Та посрещна готово в гаража, ще трябва да скарам маста тези дни и ще ви покажа докъде сме стигнали. Та, това е за сега, отивам аз да свалям грима и ще видим какво ще правим този влог. Ще се включи сигурно, не знам, уикенда, но да. Докато съм се сетила да ви покажа най-новото ми попълнение вкъщи. Ето, това собственоръчно си го набрах онзи ден. Не знам дали ще изсъхне, между другото, и дали ще пада. Естествени са тези пампаски треви или както там се наричат. Тази вазичка от Пепко ми остана милата самотна и реших, че трябва да има нещо в нея. И по принцип това е близо до Пловдив. Ако някой се интересува, мога да кажа къде е. Следва и Водиново по пътя към... Абе, ако някой се интересува, да ми пише, ще му обясня. Тя има доста там такива... такава трева и си хванах ножичката и казах на Димитър, давай ще ходим да си наберем малко. Та мисля, че добре се върза тук в коридора. Може би трябваше още малко, но все пак нека видим дали ще оклюма. Е, това нещо гледам, че почвам да оклюмва май. Та нека го тестваме и ако не капе много, може да отида да си набера още. Това е най-новото попълнение вкъщи. Между другото, може да гласувате кое от трите най-много ви харесва. Дали това, дали ето това тук в банята, или... чакайте да видим следващото. Или ето това тук в хола. Може да гласувате кое от трите най-много ви харесва долу в коментарите. Здравейте от събота, както предположих. Правилно, се включвам от уикенда. Вече е обяд. Изчистих целият апартамент, остана ми кухнята, но тя е за утре. Изчистих, обядвахме и сега мислим да излезем да покараме колела, защото навън времето е страхотно. И ще вземем сна, ще видим къде ще ходим. Ако видим нещо интересно, ще ви покажем. Върнахме се, нищо не снимах, защото в крайна сметка отидохме до съседния квартал и бяхме в една приятелка, пихме кафе в тях. Решихме да не караме много днес, защото Димитър ми даде едно предложение да снимаме видео. Бело обиколка на Пловдив, утре с колелата.
Аз се замислих, че наистина може да го направим, затова решихме да не снимаме, за да не караме много днес, за да имаме сили за утре, за да не се изморим днес, защото аз мислих да си направим по-дълго обиколка с колелата, но решихме да го оставим за утре. Надявам се наистина времето да е хубаво и да го направим. Също така, днес сутринта си направих две поръчки и най-вероятно ще ви ги покажа в този влог. Поръчах си един гел на крест за избелване на зъби, който ми е много интересен продукт. Като цяло аз не съм избелвала никога зъбите си и си мислех да си поръчам лентички, но видях този гел и ми стана доста интересно и не съм виждала, поне тук в България не съм чувала да се говори за него и реших да го поръчам, за да видим дали е окей, как действа и дали наистина ще избели зъбите ми. Да, ще имам видео и с този гел. Утре ще снимам друго видео, както ви казах, за обиколката в Пловдив. И минах през DM и си купих една пяна. Ето тази на Neutrogena е за почистване на грим. Инфлуенснах се от Стела. Тя много я похвали и реших да я пробвам. Пише, че почистваща и успокояваща пяна, с куркума е и би трябвало да премахва грим с лекота и става за чувствителна, проблемна, комбинирана и дехидратирана кожа. Не е комедогенна. Общо взето, пише хубави неща. Купих я от DM, 13,50 някъде мисля, че беше цената и да, сега ще пробвам и утре ще ви кажа и после ще се включа да ви кажа как е. Но би трябвало да замести мицеларната вода и да може да почистите лицето си, целия си грим, само с нея. Аз забравих да кажа, че една поръчка от Дъгла също направих днес. И тези дни, може би тя би трябвало да пристигне. Нека сега да пробваме пяната, доколкото разбрах аз. Не знам да съм разбрала правилно, не е измивна пяна, а е пяна, която би трябвало да премахне грима ви. Дано е така, защото аз за това я купих, надявам се да е такава пяна. Ето, така е вътре, така излиза. Уха е. Добре. Нанасяме. А научи ти как си на лицензиране, не е ясно. Излъгах ви, като се разтрия, не уха е много добре. Но не е толкова зле. Ще нанеса и върху очите си. Хубаво, това наистина работи, нямам никакъв грим. Аз като цяло не смятам да разчитам само на нея. Имам предвид, че винаги мисля да измивам лицето си все пак след това и с измивен гел. Но сега, след като съм си измила лицето само с вода, ще взема едно тампонче, ще го напоя с мицеларна вода и ще видим на тампончето дали има нещо следи от грим и ще видим дали работи, но за сега съм много очарована, нямам, не знам, вижте ме отблизо, нямам никаква спирала, нищо, супер добре ми е почистен грима. Утре ще пробвам и сочна линия, днес имах само сенки и спирала, но според мен, щом се справи с спиралата, с сиси крема би трябвало да няма никакъв проблем с сочната линия. Отивам за тампонче и се връщам да видим. Тук съм с мицеларната вода и тампонче. Момента на истината, нека видим. Напоявам и мине, няма нищо. Вижте. Това наистина работи, хора. Това е добре. Харесва ми определено. И кожата ми въобще не е пресушена в интерес. Наистина, даже стои много, много хидратирана като че. Не, колкото и да търкам, нищо не пада. Добре. Значи, продукта работи. Наистина, доволна съм. И мисля, че си заслужава, поне от първо използване. Ще видим по-натам. Но за сега съм с това впечатление. Това е за тази вечер. Оставам ви, ще се видим утре.
Включвам се да ви покажа малко нови неща. Имаме един кристал, дел кристал на балея, който уж трябва да предотвратява от изпотяване и май наистина го прави, колкото и странно да ми се струва. Това е кристал, който трябва да навлажните, да намокрите с вода и след това да си го нанесете под мишниците като рол-он. Купих го вчера и го ползвах, след като вчера се изкъпах, си го нанесох и наистина няма никаква... То не трябва да предпазва... Защо камерата не може да фокусира? А, ето така. Не би трябвало, поне аз това, което прочетох, не би трябвало да предпазва от изпотяване, а би трябвало да предпазва от неприятни миризми. И наистина нямаше абсолютно никаква миризма днес, когато влязох да се къпя. Проверих нарочно, нямаше абсолютно никаква миризма и мисля, че работи. Количеството изглежда голямо, като за 5 лева мисля, че е добре. И продължавам с тестването, но за сега добре, доволна съм. И една поръчка от Douglas, хора, която се забави 2 седмици. И пак не беше както трябва, но... Поръчах от L'Oreal Professional 2 олия. Сега тук от тази поръчка само това олио ще бъде за мен. Другото ще бъде за сестра ми, защото има имен ден. Като това е една част от подаръците за нея. Така, това олио е в доста голям размер, 100 мл. Така изглежда, предстои да го тествам. Води се професионално, многофункционално подхранващо масло. Ще го пробвам и ще ви кажа как е. Така, две олия имаме. Имаме на Brave New Hair една маска за коса. Ето... Имаше много хубави отзиви за нея в сайта на Douglas и затова реших, цената е 20 лева, затова реших да я взема. Та ще питам после сестра ми дали я харесала, как е. Помирисах я, уха е добре. Ето я и отвътре. Изглежда добре, ще видим дали е доволна. Така, имаме един околоочен крем на Revox, който е в огромен размер, 50 мл. Направо много се изненада като го видях. Аз като го поръчвах, видях само отзивите, бяха много добри, но не видях размера. Мислех си, че е като обикновените околоочни 15 мл, нещо такова, но не 50, не очаквах. И имаме една хиалуронова киселина, пак на Revox, 5% хиалуронова киселина. Това иска да ви покажа, това е за сега. Сложих се сега от маслото и между другото мирише много готино, много приятно. И другото хубаво е, аз и в сайта го бях прочела, но забравих сега да ви го кажа, че предпазва от топлина до 230 градуса, което също е добре. Пише, че съдържа арганово масло, омекотява, защитава косата и така нататък. Така че много хубаво мирише и наистина пише да се нанася до една-две помпички, така че това количество е огромно, сигурно за една година ще ми стигне, като се има предвид, че аз имам още 2-3 олия в банята за коса, ще си ги ползвам 100 години, но аз съм огромен фен на продуктите за коса, така че никога не съм и в повече. Сега се включвам с два продукта, от които не съм доволна. Това е фондютенът на Catrice HD Liquid Coverage, не знам защо, но на мен този фондютен въобще не ми харесва. Знам, че хората много го харесват. Дали защото е матиращ, аз по принцип не обичам матиращи, но ми става на петна, не ми се разнася добре. Стои точно на петна. Отделно, че винаги, аз може би съм го слагала около 5-10 пъти максимум, винаги когато го сложа, на другия ден се опъпчвам. Поне по 2-3 пъпки ми излизат. И въобще на моята кожа не се отразява добре. Ще го дам на сестра ми, за да види тя, може пък на нея да ги хареса. Но на мен въобще не ми допада. И този продукт, ако не сте гледали видеото с опита ми да избеля зъбите си, ще ви го покажа тук, защото не всеки е гледал видеото. Не съм доволна, не ми харесва резултата, който всъщност го няма. За 120 лева, това е цената на която аз го закупих. Мисля, че може да добавите още и да отидете да ви избегат професионално зъбите и ги просто да пробвате с някакви лентички, но при мен този продукт не проработи и не мога да го препоръчам.
Това бяха двата продукта, от които не съм станала доволна напоследък. Като ви казвам, че обичам продукти за коса, отидох да оставя новото си олио в банята в шкафчето и видях всичките тези продукти, които са реално олия. И просто мисля, че трябва да се спра. Просто трябва да се спра. Здравейте, хора! Тези кадри, които сега ви ги снимах с новите неща от Дъглас, са от днес. Но предишните кадри, които сте гледали в това видео, са забравени кадри от преди 3 седмици. Две има май, до които не успях да стигна, но сега ще ги обработя и мисля да завърша този влог сега, за да мога утре да ги кача, за да не стават на още повече време. Последните дни не съм снимала много, защото се занимавах с много странични неща. Избирахме хладилници, печки, перони, общо взето такива неща, но все още не сме избрали, да, женска работа. Но вече поне сме се насочили към някои марки. Също така днес ходих и да гледам за врати, да мисля, че поне харесахме врати. Утре ще се разбера с човека и може би ще отидем да вземе размери и общо взето такива неща. Затова не съм снимала много тези дни, но приключвам сега влога. Щях да ви показвам масата, която вчера гледах кадрите, които съм снимала и съм ви казала, че ще ви покажа масата, но предполагам, че ще направя едно видео, в което ще има повече кадри, свързани с апартамента, с ремонта и така. Масата е в гаража долу, все още не съм загарала до апартамента. Купих сушилник и такива дребни неща, които като пуснат нещо, примерно в Kaufland, което е на добра цена, както в случая сушилника беше на 18-19 лева, изглежда много добре, между другото. Се възползвам и купувам. Та така, това за сега. Оставям ви. Благодаря ви за вниманието, че бяхте отново с мен. Ще се видим пак много скоро. Чао от мен!